Гледаме будилник по ТВ7. Репортерката Карина Караньотова е захванала темата за каруците, движещи се по софийските улици. Вие нямате кола, само кон имате. Имаме и кола. И що с коня? По-евтино ли излиза? По-евтино не зареждаме бензин. Не зареждаме бензин, защото не знаем дали е Х-95 или Х-98. По-евтино не зареждаме бензин. Оставяме бензинджиите, за да видим какви са проблемите на ромите от Филиповци. Хай новините по БТВ-то! Така изглеждат дворовете в квартал Филиповци след всеки паднал дъжд. Канавките на магистралата се събират ето в този канал, а отвора му е сложен на метри от къщите. Да чуем какво ще кажат потърпевшите. Наводнение, това е кал. Това е чиста кал, това е болест. Мърсотия. Как така хем чиста кал, хем мърсотия? Това е чиста кал, това е болест. Мърсотия. Да чуем мнението и на още една жителка на квартала. Тук като жунгла е някаква жунгла. Не знам нормални хора живеят ли така. Не знам, Зоек, но според мен у жунглата трябва да живеят жунгльори. Тук като жунгла е някаква жунгла. И от наводнената жунгла отиваме в два квартала, останали без вода. Софийска вода спря кранчетата и на бедни, и на богати. На сухо остава махала в елитния столичен квартал Бистрица и ромско гето в квартал Орландовци. Абе, не имаме малки деца тук, бе! Абе, вие да служавате всичките бойдатите, барабари, багери... Внимавайте, че след като набият багера, може да го предадат и на вторични суровини. Абе, вие да служавате всичките бойдатите, барабари, багери... И като стана дума за бой, вижте как посрещат в другия останал без вода квартал – Бистрица. Ползвате ли чешмяна вода? Човека не ползва чешмяна вода, ама ползва мутика. Ползвате ли чешмяна вода? С мутиката един път го тъпа. Ето това прави жаждата с хората. С мутиката един път го тъпа. Чуеш ли? Братко, ще те помоля да ми обясниш защо държиш този инструмент в ръка. Защото се чуе, Зоек, Така. дали е те оттепам или дали не те оттепам. Заради това предаване се прецело на жунгла.